Скъпи приятели, скъпи наши потребители, екипът на компания LL Medica ви пожелава весела Коледа и щастлива Нова година! Благодарим ви, че бяхте с нас през последните 5 години. Благодарим ви за доверието от сърце. Желаем ви много здраве, много щастие, много късмет и дълъг живот с нашите уникални и единствени хранителни добавки. Благодарим и на нашите дистрибутори от 4 континента на света. Желаем ви мирна, здрава и щастлива 2025 година. Вечна младост за всички нас,